Здравейте, приятели! Днес ще направим един разклад на тема какви мисли, чувства има моят партньор и какво следва между нас. Намислете си вашия партньор. Първо искам да видя колко човека ще разгледаме. Слънцето показва един. Т.е. един човек ще разглеждаме днес. Разклада е изцеляващ и дори не е нужно толкова да загадавате конкретен партньор, тъй като те нещата общо взето се повтарят. И така, какъв е фундамента на вашите отношения в момента? Това е фундамента. Това е вашия партньор. А това сте вие. И да погледнем. Фундамента на вашите отношения в момента показва, че сте на нож. И в момента във вашите отношения какво се случва? Произтича изключително голяма война. Войната е такава, че мъжката част се опитва да прокарва своите патриархални модели на поведение, мисли и тук се забелязва една война, в която мъжът се опитва да превъзпитава жената. И съответно в момента вашите отношения са в процес на избор, тъй като съответната ситуация е такава, че вашия човек най-вероятно в момента е замръзнал, не действа, не пише или не може да се определи, той е изправен пред избора, в същото време е застанал в доста ината позиция и може да се държи доста неадекватно спрямо вас, тъй като е в състояние на мечове и тук се показва, че неговото отношение към вас е доста несериозно и съответно вие се намирате в момента в самоотбрана. Човек, който гледа този разклад, в момента е в състояние, в което тези отношения, колкото се вижда, продължават от доста време. От доста време са били в такава форма, която не е добила сериозен вид. Тук е било наличие на неуважително отношение. В момента човек, който гледа този разклад, в 99% това са жени, се показва, че вие сте влязли в състояние, в което вече сте застанали твърдо в своята позиция, че нещата във вашата връзка ще се променят и ако не се променят и вие не получите нужното уважение, то вие самите няма да продължите тази връзка. Вашия партньор се показва, че е недоразвит, състояние невръстеник като характер, човек, който е на определени години, но в същото време не е дорасъл, не отговаря на възрастта си и се намира къде? В Висшия съд. Така че новината е хубава, защото когато съответният човек се намира във Висшия съд, означава, че е в чистилището. Тук се показва, че има много неправомерни действия срещу вас. Съответно, човек е доста виновен пред вас. И в момента този човек, това са главни аркани, преминава през много големи трудности, за да се уравновеси. Той се намира в процес на съзаряване. Аз даже си мислих, че ако не му се падне Висшия съд, ще го изпратим там, но те висшите сили сами си знаят работата.
Съответно този човек в момента ще трябва да се уравновеси, тъй като се вижда, че е характер, който е доста остър, много инат. Тук се вижда, че нещата, които се опитва да прокарва спрямо вас, са доста непървомерни, тъй като самия той е недорасъл. Вие сте човек, който си знае цената и съответно се вижда, че вие го превъзхождате. И един вид как тук някой човек, който един вид вие го превъзхождате енергийно, морално, емоционално, интелектуално и прочее, ще се опитва да ви манипулира, да ви командва и да ви казва как ще се случват нещата. И съответно тук се показва, че вашия човек му предстои да мине през чистилището. В момента той се намира в доста дълбока трансформация, предстои му да измени много трудности, докато започне да поставя в правилна позиция ценностите. И съответно, вие сте по-напред енергийно, емоционално и духовно от него и се показва, че вече доста сте се измъчили, доста сте се разочаровали в своя партньор, загубили сте вяра в него, показва се, че доста дълго време сте търпяли всякакви глупости от негова страна и съответно вече сте в позиция, в която изисквате сериозност, тъй като вие сте завършили един цял етап, един цял цикъл и се показва, че тук сте преминали през много трудности, доста страдания, доста сълзи. И съответно вие искате до себе си да имате стабилен човек и сте вече в категоричната позиция, че ако този човек от среща не влезе в стабилна позиция, то вие продължавате напред. Тъй като уроците, които сте преминали в етапите на тази връзка, са били такива, че на първо място трябва да се научите да уважавате себе си. Минали сте през много трудности, много унижения, предателства и неприятности, за да се научите да поставите себе си на първо място, да излизате от състоянието на жертва и да отстоявате своите принципи и своите мечти. И съответно вие сте стигнали вече до една такава точка на кипене, където вече нямате желание да се занимавате с детски глупости, нямате желание да воювате с конкретния човек. И тук се получава, че вашата позиция е такава, че вие просто сте застанали твърдо и това не е от вредност или от инат, а просто защото вие осъзнавате, че не може да присъствате вече в такива болни отношения, в които сте присъствали до сега. Омръзнало ви от игрички, омръзнало ви от номера. Искате вече стабилност, искате нормални отношения, искате спокойствие и радост. А съответният човек се вижда, че когато е влизал в отношенията с вас, той си е мислил, че просто ще се позабавлява и съответно изобщо не е разбрал как се е забъркал в тези кармични отношения, тъй като тук отношенията са кармични и вие сте му влезнали така доста стабилно в кожата и в момента този човек се намира в състояние, в което се съпротивлява. Как се е проявявал спрямо вас? Какви проблеми е създавал? Как се е проявявал? Ето го, мамин златен цоцлю. И в същото време връзката е била в състояние на приливи и на отливи, появил се изчезнал по всяко време и тук се занаблюдават манипулации. Този човек е бил доста голям провокатор, чрез който вие сте се научили да спазвате здравословна дистанция с него
и да отстоявате своите лични граници. В същото време, сега в момента този човек се намира в доста голям шок, поради простата причина, че е свикнал доста дълго време, е свикнал, че вие сте се държали с него по определен начин, той успявал да си ви манипулира, успявал е да постига от вас всичко, което иска, вие сте се раздавали, в един момент вие рязко стабилизирате и заставате в позиция и казвате стига толкова. И съответно човек пък досега ви е разигравал в ситуации, в които вие сте били в зависими отношения, той ви е прилагал различни хватки, чрез които ви е стимулирал да се борите за него. Вижда се, че този човек в миналите си отношения винаги е бил в отношения, където е бил пасивната страна. Тук се забелязва, че съответният човек има майка, която е доста обсебваща и той има нездрави отношения с нея. И съответно при някои от вас тук става въпрос за любовен триъгълник, тъй като се разглежда по няколко начина. Тук вашия партньор или прекалено ангажиран с бившо семейство, отговорно с бивша деца и такива неща, или е към семейството майка, баща, брат и сестри, или се намирате в любовен триъгълник, където съответният човек не взима решение спрямо вас, защото седи там при семейството, в което се намира, заради деца, имущество или някакви други негови си там истории. А вие как сте проявявате? Вие сте били с мечтата за голямо и хубаво семейство, за прекрасна любов, за страст. В същото време при вас се е получило така, че доста сте примълчавали, подавали сте се на манипулацията на съответния човек, за да го задържите един вид, за да сбъднете своята мечта, защото вие сте влюбени в идеята да имате семейство, мечтайте и копнете за романтика, за любов, и в същото време тук грешката, която сте направили вие, е, че сте потъпкали себе си и сте изпаднали в зависимост, позволили сте със себе си да се случат неща, които не е било редно да се случат, и съответно двамата заради това нещо сте попаднали в доста неприятности, влязли сте в конфликт, натъкнали сте се, вие сте очаквали да имате тук един зрял и хубав мъж, а в същото време сте се сблъскали с някакво момченце тук с къси панталонки, което се играе с вас на криенички, на номерца, на всевъзможни такива подмолни детски удари, и вие сте изпаднали в недоумение, тъй като въобще не можете да разберете какво се случва с тази връзка, какво иска този човек. За вас той е доста смахнат, шантав или неразбран, непонятен. Добре. Така. Сега да видяхме ситуацията. Относно тази ситуация, искам да видя какво ще кажат висшите сили за нея. Какви енергии смята Изида да ви даде, за да може да излезете от тази ситуация, тъй като тук се показва, че тези отношения са доста сложни и до трансформацията на конкретния човек изисква още доста време. Какво ще ви каже Изида? Изида за тези отношения показва, че дава разрешение да бъдат коригирани и съответно тези отношения са одобрени от небесата, тъй като има божествена защита над тях. И съответно тук се показва, че ви дават разрешение да коригирате, да чистите, и съответно за вашия партньор се показва, че вие сте
единствения шанс, чрез който той може да се трансформира. Този човек, доколкото се вижда, доста изостава от своята съдба, доста не си учи уроците и има доста неща, които трябва да коригира и да учи, съответно за това се намира във Висшия съд. И във Висшия съд, естествено, когато попадне един човек, изобщо не можем да му позавиждаме поради тая причина, че ще му се случат доста неприятни неща и събития, емоции, през които ще мине, за да може да влезе в релси. Съответно, тук се показва, че тази връзка като цяло е правилна, правилни контакти. Показва се, че има врагове, но като цяло тук се показва, че враговете са започнали да плащат, връзката се намира в изчистване, съответно се показва, че между вас и вашия партньор има дългови отминали животи, които в момента разчиствате и изгаряте тази карма. И съответно тук се показва, че има вдъхновение във връзката им още живот. Мелахел е вятъра на промяната, който показва, че скоро ще има положителна промяна, колкото и отчаяни да изглеждате, тъй като тук по Езалел се вижда, че вие вече сте се отчаяли от този човек, вдигнали сте ръце, отписали сте го, тази връзка сте оставили едва ли не, писали сте като безнадежна. Като цяло е много добре, че сте оставили на висшите сили, тъй като съответно те най-добре знаят. Има тук хора, които, гледайки този разклад, питат за човек, с който просто се нуждаят от изцеление, тъй като този човек ги е блокирал и не могат да продължат напред. И 99% от кармичните отношения приключват след като се разплатят дълговите и всеки продължава по пътя си, но във всички ситуации крайният резултат е, че тук ще има възстановяване, изцеление, ще има любов, тъй като се възстановява матрицата на съдбата и изчезват всички страдания. Тук се показва, че връзката е била ударена магически в финансите и съответно се изцелява същата връзка от зависими отношения, от страдания. Така че в любовта, във всички форми, за всички ще има щастие. Не се притеснявайте, не се обезверявайте. Няма да останете сами. Благодарим на висшите сили. Съответно, когато става въпрос за подобна ситуация, 100% гаранция за отношенията и прогноза не може да се направи, тъй като по време на изчистването от негатив, по време на разкъсване на кармични възли, има два варианта на развръзка в любовта, или партньора, който ви е проблемен и ви създава неприятности и страдания, ще се трансформира и ще започне отношения с вас, или ще изчезне окончателно и ще ви изпрати в правилния. Затова и всички връзки си приличат. Я да видим. Така. И да видим каква е кармата между вас и вашия партньор от минали животи. Показва се, че имате негативна карма от минали животи. Ще се освобождавам. Мен и всички, които ме слушат, моят партньор и техния партньор, от негативна карма от миналите животи. А тя е доста. Правлем висши справедливости. Ставим замок. Благодарим. Това се изчисти. Кармични контракти на сложни и тежки отношения между вас и вашия партньор ги изчистваме и ви освобождаваме. Кармични възли
кармични възли има, изчиствам и освобождавам мен и всички, които ме слушат, моя любим и техния любим от моите любовни отношения и любовните отношения на всички, които ме слушат от кармични възли. Отправляем висши справедливости, ставим замок, благодарим, изчиствам и освобождавам моите любовни отношения и любовните отношения на всички, които ме слушат от семейна карма. Отправляем висши справедливости, ставим замок, благодарим, изчиствам и освобождавам моите любовни отношения и любовните отношения на всички, които ме слушат от семейни контракти на сложни, тежки кармични отношения. Отправляем висши справедливости, ставим замок, благодарим. От родова карма изчистваме. Родовата карма е повече. Изчистваме и освобождавам моите любовни отношения и любовните отношения на всички, които ме слушат от родова негативна карма. Отправляем висши справедливости, ставим замок, благодарим. И родовата негативна карма е свързана с предателства, лъжи, измами, изневери, триъгълници, страдания. Изчиствам и освобождавам моите любовни отношения и любовните отношения на всички, които ме слушат, на моя партньор и техния партньор от негативна родова карма. Отправляем висши справедливости, ставим замок, благодарим и изчиствам и освобождавам моите любовни отношения и любовните отношения на всички, които ме слушат, всички, които ме слушат, моят партньор и техния партньор от негативни контракти на сложни и тежки отношения. Отправляем висши справедливости, ставим замок, благодарим, защото такива има. И това се изчисти. Магични въздействия има ли между вас за раздели и такива неща? Казва се, че вашите отношения вече се намират във Висшия съд. Благодарим. Сега да видим, след като изчистихме, какви са целите на тази връзка, защо сте се срещнали с нея, защо сте се срещнали с вашия партньор. Пак се показва, за да се научите, за да излезете от кармичните отношения, да се научите да отстоявате себе си, да не позволявате с вас да има недостойно поведение, да не се забърквате в такива безотговорни отношения и да изисквате за себе си най-доброто, да не си губите времето и съответно чрез вас, вашия партньор трябва да се научи да преодолява своите страхове, за да стане достойен и качествен човек и само чрез него, само чрез вас това същество може да достигне някакъв успех и някаква реализация. Съответно се вижда, че страховете ги имате и двамата, но мъжът има по-големи страхове, мъжът се намира в много големи илюзии, в много големи страхове. Той като цяло има страх от отговорности и е доста незрял все още, но благодарение на вас той ще премине в такова състояние. Я да видим сега какво мисли за вас вашия партньор. В момента вие сте на нож и сте в кавга на вашия партньор. Тук хич не му е лесно. Самия той е в десятка мечове и показва, че все още ви прави на инат. Тук в отношенията може да има мълчание. Той седи и ви е бесен, доста ви е ядосан. Може да бъде агресивен, може да проявява агресия спрямо вас и да чувате неприятни мисли, но в същото време има любов. И
Какво мисли този човек още за вас? Мисли, че вие сте неговата любима и в момента вижда, че нещата са по-сериозни, отколкото ги е планирал. Съответно, това е човек, който отхвърля и отрича чувствата си към вас и му е било доста сложно да признае, че въобще се е влюбил, че изпитва някакви дълбоки, сериозни чувства към вас и му се налага да започне от начало, да поеме отговорност, да си признае грешките. Съответно този човек осъзнава, тук между вас е произтекал някакъв конфликт, вие сте искали някаква яснота, този човек е постъпил подло и некоректно с вас и съответно вие сте му дали доста голям отпор. Тук са разменени доста думи. Тези думи в момента вашия партньор ги осъзнава, че е глупак, осъзнава, че има опасност да ви загуби. В момента се намира в доста голям избор, което означава, че сигурно все още пасува. Вижте си ли ви съветва да го оставите на мира. Той се намира съответно в своя собствен свят, където се изпитва неговите си страдания, неговите страхове и до голяма степен този човек относно вас се е нафантазирал с какви ли не глупости и е необходимо просто да го оставите да се трансформира и от нулевия аркан глупака да влезе съответно в състоянието мак, където да се научи да поема отговорност за живота си. Защото този човек в момента не поема отговорност за себе си, вие очаквате той да поеме отговорност за вас. Какво чувства към вас? Показва се, че вие сте дамата на неговото сърце. Като цяло вие му носите радост. В момента е изключително шокиран, тъй като между вас е произтекал разрив, кулата, нали, това е скандал, или се страхува и осъзнава, че ще ви загуби, ако продължава да се държи по същия начин, по който се държи. Съответно, той все още не е готов. Между другото, изпитва чувства, но се показва, че не умее да се изразява много добре чувствата. За него вие сте богатстващ късмет, знае, че сте му изпратени по съдба. Затова в момента е в процес на избор. Изборът е такъв, че той осъзнава, че вие сте много качествени за него, че е изключително сте ценен човек за него. Също така се забелязва, че този човек, когато е в добри отношения с вас, му върви в любов. Върви му в финансите, върви му във всичко, получава вдъхновение и в същото време този човек, когато се скара с вас, когато ви нагруби, когато ви накара да страдате заради своята безотговорност, заради това, че не си държи на думата, за това, че вие не можете да разчитате на него, или ви нагруби, или се държи некоректно с вас, на него започват да му се случват различни неща, в които го наказват и той попада в ръцете на висшите сили, съответно започва да му се случват различни неприятни събития, състояния и това е човек, който не умее да си изразява чувствата, като цяло има доста голямо самочувствие за себе си, има огромно его, но когато взаимодейства с вас, се държи като пълен малумник. Превръща се просто в човек, който е като инфантилен, човек, който може да се изчервява, да седи като глътнал бастун, като вдървен и съответно този човек изключително много го е страх от неговите чувства към вас, тъй като още от самото начало, когато вие сте се срещнали, тук е в неговата душа, в неговото сърце произтекло това дзън, което се нарича и съответно той е осъзнал, че не сте
случайен човек за него, затова тук се наблюдава като бягство, като отблъскване, като отхвърляне, защото този човек го е страх да поеме отговорност и знае, че ако се занимава с вас, трябва да преминете в сериозни взаимоотношения и да поеме отговорност и вие сте неговата императрица. Съответно, рода, висшите сили са на ваша страна, те непрекъснато го бутат към вас и затова той изпитва такива големи страхове и неговата задача е просто да се трансформира. В момента този човек, доколкото се вижда, страда за вашата загуба, което означава, че в 90% от случаите връзката се намира в момента в пауза, при други е пред пауза и като цяло вашия човек го е страх, че ще ви загуби и за това какво прави, ще избере да поеме отговорност към вас. Знае, че трябва да направи този избор и какво се показва, че той има привързаност и в момента тази връзка се намира в равновесие, в пречистване и вашият човек се намира в много дълбока трансформация, затова висшите сили твърдя, нали ви казват да не бързате да го притискате и да не му придавате толкова значение. В смисъл, че от вас не се иска да правите нищо по въпроса. За вас е важно да поставите себе си на първо място. Я да видим как вие се отнасяте към тази връзка. Какво мислите за този човек, вашия любим. Като цяло за вас той е доста важен човек. При вас също се е получило така, че любовта е пламнала с голяма страст. Възлагали сте големи надежди за него. В началото сте били в периода, в който сте се гордели с този човек и после тук е произтекло голямо разочарование, големи обиди. Вие сте загубили тотално доверие в него. Вие се намирате в състояние, в което искате промяна. Вие осъзнавате, че тази връзка не може да продължи по този начин и искате за себе си император, искате сериозен мъж. Вие сте вече готови да имате зрели отношения, сериозни отношения, такива, на които можете да се опрете. Съответно, този човек, вие сте погледнали на него доста сериозно от самото начало и то се показва, че той не е оправдал вашите очаквания. И затова се показва, че вие в момента също сте в процес на изчакване, тъй като вече сте се изморили, осъзнавате, че сте загубили много време и енергия, които сте вложили в тази връзка и нямате желание повече да правите каквото и да било. Вие сте на предела на силите си и сте изморени и не ви е интересно вече в тази връзка. Какво чувствате? Има все още някаква любов в тази връзка, но тази любов вече е доста износена въз основа на разочарованията, притъпена и вие се намирате в избор и се учите в момента, се учите да правите този избор, учите се да разсъждавате правилно и да изисквате, да не се съгласявате да получавате по-малко от това, което заслужавате, въпреки че тъгувате за конкретния човек. Вие в момента сте се превърнали в звезда, т.е. отдръпнали сте се от него и сте в процес на трансформация, в която осъзнавате своята стойност, самочувствието си. В момента вие сте в такъв разговор, който се намира с вас самите, в който осъзнавате, че вие заслужавате щастие и че отношенията в този живот са длъжни да носят радост. И доколкото се вижда, вие досега не сте изпитвали щастливи любовни отношения. Получило се така, че винаги липсвало ви умението да изграждате
щастливи отношения, не сте умели да избирате правилно партньори, като се обърнете назад, сте попадали на партньори, които са ви наранявали, са ви носили тъга и съответно в момента вие сте в процес на голяма трансформация, в която сте в процес на изцеление, осъзнавате, че вие сте прекрасен човек, учите се да отстоявате своите граници, в момента вие правите преход и се учите на издържливост, в момента се намирате в изцеление от зависими отношения, се учите да живеете самостоятелно, учите се да не ви манипулират, учите се да отстоявате своята чест, своето достоинство и сте твърдо решена да получите или всичко, или нищо. Нали, имате не само мисли, но и такива намерения и сте твърди да получите човек, който да ви обича и да не получавате по-малко това, което заслужавате. Защото сте уморени от нещастия в любовта и копнеете вече за радост. Вие се учите в момента да бъдете самодостатъчни, учите се да се радвате на живота и без този човек да участва особено в него и се учите да отразявате, да неутрализирате неговите номера, които той ви придава. Обещали сте на себе си от тук нататък да спазвате закона на равновесието и да ползвате благата на цялата вселена и сте си обещали, че от тук нататък ще бъдете щастлива и ще имате до себе си достоен мъж. И като цяло сте осъзнали, че за да имате щастлива връзка в любовта, между мъжа и жената трябва да има сходство, трябва да има приятелство и не всичко е просто хормони, емоции и прочее, а всичко е въпрос на правилния избор. И вие от тук нататък сте решили да правите избор в полза на себе си, да завъртите колелото на съдбата в правилната посока и сте избрали да бъдете щастлива. Така че вие сте човек, който дорасва. Някои вече са дораснали да кажат, дори да обичат конкретен човек, дори да им е мъчно, да кажат стига толкова и да продължат просто напред по пътя си и просто да приключат връзката. Съответно, другия човек, когато вие постигате това нещо, с решенията, които сте взели, сте го вкарали в Висшия съд и в много голяма трансформация. Така. Какви са намеренията на вашия човек спрямо вас? Какви планове има за вас? Как смята да действа? Нашия човек в момента твърдо вярва, че значи доста много за вас, т.е. вие в миналото на вашите отношения сте търпяли неговия егоизъм и сте лишавали себе си, за да има той, отдавали сте му се изцяло и в момента нашия човек продължава твърдо да вярва, че е неотразим пред вас и съответно, че може да продължи да ви демонстрира безотговорни отношения, в които той да се огажда, да бъде егоистичен и да мисли за себе си. Но се показва тук, че също така той е изтиснат, има голям дисбаланс в получаването и даването. Тоест с две прости приказки на вашия партньор много са му пораснали ушите благодарение на вас. И сега в момента той все още не може да повярва какво му се е случило. Той разчита изключително много на това, че вие много държите на него и че страдате. Това е негова илюзия. В момента той също започва да страда, тъй като вие сте успели да задържите и да не действате така, както сте действали преди. И в момента нашия човек се намира в голяма озадаченост и натиска, ядосва се и се чуди как да ви причупи, за да може да запази отношенията такива, каквито са били, тъй като в тази връзка се вижда, че човек е бил доволен, удовлетворен, а вие не. И съответно
планира да се завърне, като разчита на това, че ще ви каже някоя друга хубава приказка, ще се появи, ще разчита на своя чар и вие ще кацнете едва ли не обратно на клончето при него. Но тук се показва, че висшите сили ви съветват да продължите да поставяте себе си на първо място, да не отговаряте на неговите провокации, да не се страхувате да го загубите, тъй като тук се вижда, че има такава манипулация при някой, където един вид заплашват, че ще си тръгнат, разчитат на вашия страх, че ще го загубите и поради тази причина отношенията са такива, че са изпаднали в неравностойно положение. Като цяло се показва, че в бъдеще, тъй като висшите сили са се заели доста сериозно с вашия човек, му се очертава да преживее доста емоционални катаклизми и да се трансформира в човек, който да направи крачка към вас, към сдобряване, към помиряване и към по-добро отношение. Но той планира това да го направи, но му трябва време, тъй като аз обяснявам какви трансформации преживява. А как ще действа? Как ще действа той? Как ще се проявява и как ще действа човек спрямо вас? Показва се, че ще действа, наистина ще действа, но при повечето няма да е веднага. Сега влизате в съдбоносни събития, където колелото на съдбата се завърта с пълна сила и нашия човек първоначално ще се опитва да хитрува. Показва се, че ще имате още няколко сблъсъка с него, където на вас ще ви се налага да отстоявате своите права и се показва, че тук се намесват висшите сили, за да трансформират съответния човек. И тук ви казват на вас следното, че не трябва да приемате този човек в състояние паш, рицарче или хитрец, невръстеник, както искате го приемайте, докато не ви предложи това, което вие искате, не бива да го пускате. През това време той ще се намира в чистилището. Вас ви съветват да бъдете стратег, да не се подавате на емоции, да бъдете трезви, тъй като в любовта като цяло тук проистича битка. И трябва да ви кажа, че няма мъж, който да си мечтае да се ожени и да направи деца. Абсолютно всички мъже се опитват това да го избегнат и ако може да ползват жените безотговорно и безплатно. И когато това се случи, обикновено жената е виновна, защото тя му е дала всичко това без да получи стабилност. И съответно се показва, че във вашата връзка има бъдеще и като цяло как ще завършите, ще има примирие, но вие пак трябва да се научите да спазвате закона на равновесието, да си отстоявате правата, да поставите своите мечти и желания на първо място и да не се страхувате да го загубите. Съответно, вашия човек ще успее да преодолее всички трудности. Тук се показва, че той изключително много държи на вас и просто му е нужно време да го оставите да се трансформира, да го оставите да поживее малко без вас и да може да ви оцени реално и да се върне като победител и като завоевател отново за вас. Какво иска да ви каже вашия човек? Те самички паднаха картите. Показва се, че за него вие сте подарък от съдбата и сте неговото богатство. Вие сте човек, чрез който той може да бъде успешен и благодарение на вас той се учи да бъде отговорен. Съответно ви казва, че след трудностите, които преодолява, той ще успее да стабилизира, ще успее да се трансформира и съответно ще поправи това, където ви е наранил.
Той мисли изключително много за вас, мисли за скандалите, за това, където сте се наранявали. В момента все още е объркан. То даже се показва, че още от самото начало на вашата връзка, вашия човек ви е приел като подарък, който не е успял да оцени, който е наранил и почти е загубил. В момента наблюдава, че вие, за разлика от преди, не страдате както сте страдали преди, че той е загубил властта, която е имал върху вас, и в момента вие си живеете живот, той седи и ви гледа и не знае какво се случва, не може да проумее какво се е случило. В момента той не знае дали ви е нужен, вижда, че връзката е прекъснала, но той не иска да я прекъсва. И в момента той се готви да направи преход, страда за вас, защото се намира в състояние принцеска. Ако сте мъж, вашата партньорка иска от вас да бъдете истински мъж и да действате. Съответно се показва, че вашия партньор не се е отказал от вас, каквито и проблеми да имате, смята, че са временни, смята, че абсолютно всичко ще се поправи, и в момента той просто е в процес на трансформация, в която се готви да се върне при вас, но първоначално трябва да преживее нужната трансформация, да преодолее своите страхове, и след раздялата, която преживявате, ще се завърне. Показва се, че тук е произтекло изоставяне или охлаждане или пауза, скандал при някой, произтекло е заради зависими отношения. Нали, вашия партньор ви е правил на маймуна, но в момента вие се намирате в изцеление, и когато той се върне, нали, благодарение на вас, ще бъде правилният човек. Така че тази връзка ще има развръзка и ще бъде към добро. Каква е задачата, която трябва да научите? Е да поставите себе си на първо място и да не правите компромис с качеството, да не се страхувате да загубите никого, тъй като особено ако вие сте жена, да запомните следното, че мъжът е завоевател и е най-добре да бъдете уникална, а не удобна, защото в момента, в който станете удобна, вие ставате безинтересна за конкретния човек. И сега в новото време на матриархата ние се учим да използваме женските енергии, учим се да използваме своята енергия, за да въртим самостоятелно своето колело на съдбата и излизаме наравно с мъжете. Тоест, както виждате, на повечето мъже любовта ни е приоритет, нито семейството. За тях е приоритет личния живот и те самите. И съответно жените се учат по същия начин да бъдат цялостни и да не живеят за друг човек. И пак, и пак да повторя, че в момента разделянето на половинките е временно, докато се научи всеки един от конкретната половинка да бъде цялостно и да функционира самостоятелно. И така че очакваме през близките няколко месеца положителна развръзка. Ако питате колко време ще отнеме за поправката на този човек, изберете си карта. 3 варианта. Първи вариант се показва 6. Втори вариант 9. И трети вариант 4. Така че първи вариант 6 месеца или 6. Втори вариант 9 месеца и трети вариант 4 месеца. Няма да е бързо. Защо? Защото трансформацията на един човек, който цял живот е бил един, за да се трансформира в друг, просто не става с вълшебна пръчка. Затова имайте търпение, използвайте това време да обогатявате и развивате себе си и
не придавайте толкова голямо значение на другия човек, тъй като той просто се намира в процес на трансформация и вие се учите през това време да се занимавате с себе си, не с него. Крайният резултат ще е положителен и просто ние трябва да се научим да не живеем в чакане, да не живеем в мъки и да не търпим лошо отношение към себе си. И тъй като в този партньор, за когото питахме, е изключително тежък вариант, кармичен, искаме да попитаме, тъй като ние винаги имаме избор, имаме ли друг вариант, имаме и друг вариант. Така че нали, тук се показва, че ние ставаме господари на своята съдба и тук се показва, че самички няма да останем, тъй като ако се откажем от този първия вариант, ще срещнем друг човек, който ще бъде доста... Нали, който ще бъде добър заместител и доста по-добър вариант, тъй като ще бъде по справедливост. Така че смело напред и не се страхувайте, че ще останете самички. Самички няма да останете. Който реши да си чака сегашния вариант, на който не му се чака, го очаква нов партньор. Това беше от мен. Пожелавам ви много успех, много усмивки и ви чакам с добри новини. Чао, чао!